не могат да проумеят за тази пуста смяна на Матей и тия пусти 5-6-7 точки серия, които направиха германците. Технически ли ме питаш за смяната? Ще обясня веднага. Значи Матей беше човек, който изнесе тежестта на цялата атака за трите гейма. Има 74% атака. Само да припомним, 18-13 за нас. 18 на 14. 14 третия гейм, да. След една много дълга серия на Матей и на начален удар. Това е голям разход на енергия. Така. Това е нещо, което правя винаги. Нали? Матей го сменям на втора линия, за да може да почине, за да излезе, нали, особено в третия гейм е много важно, за да може да събере сили да излезе на първа линия и да атакува. Само той ще атакува на първа линия. Това беше в разстановка, в която Грозер беше на начален удар и Матей беше в средата на нашата формация на посрещане. Матей не му е силата посрещането. Не му е най-добрият елемент, затова трябваше да го сменят, да почине, да спасиме топката в защита и да отиграе Владо. Това беше, нали, разстановката, в която Владо беше също Поп на блок. Поп е най-слабият блокирач на германците. 5 пъти подред не можахме да завъртим. Много е просто, нещата не са толкова сложни и няма никаква интрига или никакви други проблеми. И това е технически проблем, всичко друго са глупости. Ти си знаеш, обаче няма как да не си знаеш, че федерацията те чака малко накриво да стъпиш, за да... Тук не става въпрос за да стъпа на криво. Аз ако трябва да вода матч още веднъж, ще вода по същия начин. Нали, ако бяхме взели тая точка и бяхме спечели матча, какво щехте да кажете? Каква страшна смяна направи? Тя е смяната на Пенчев. Смяната на Пенчев с Алексиев е по-така нетрадиционна и драстична. Тя беше продиктувана от хода на матча. Не защото Алексиев играеше слабо или не може да играе по-силно в нападение или на блок. А защото ако беше останал Алексиев в игрището, Матей вместо да посрещне 9 топки, ще посрещне 35 и нямаше да може да атакува. Защото немци ще да бият сервис само в Матей, а така Пенчев се нагърби с посрещането, посрещна 36 пъти с 57% ефективност и това освободи Матей в атака, иначе нямаше да седим и 3 гейма на игрището. Това са технически неща, не могат всички да ги разбират. Нали, мене ми е смешно, като почне някой да коментира без да разбира въобще за какво става въпрос. Нали, Матей трябваше да атакува в този матч, защото иначе с двама централни по 2,10 и винаги двоен или троен блок срещу Матей на разсеяна топка нямаше да могат да играе нищо. Пенчев и Теодор обезпечиха посрещането и така трябваше да атакува Матей, да си волен за атака. До третия гейм това функционираше много добре. Серията на Грозер промени хода на събитията. Тя беше на начален. Тя беше и предвидена. Ние дори успяхме много добре да се справим с разстановките, защото искаме точно в тия разстановки да се паднем, в които им бяха трите силни сервиза. Нали? Така че и там бяхме много добре.